Аз съм Моника Василева и днес ще ви разведа и с сървъра на GamerProds. Ето, вижте ме. Ето кой GamerProds. Чакайте. Само. Айде сега. Само къща. Имаме само къща, но това е сега ще ви разведа. Значи, тук сме си посадили малко трева. Тук имаме цвети. Тук имаме книгата. Ето и къщата. Показай златната ябълка, аз я направих. Да, показах я. И кога аз съм... Ето вижте леглата Моника, геймър. Имам си брат, диаманти, мейк, помните предишния епизод, като експлорваме. И Босмен. взехме диаманти, имахме и сега имаме енчанти. От 100 епизод. В този епизод Босмен няма да участва, защото го няма в момента, но в другия ще участва. Ето вижте, имаме си лодка и всичко. Аз съм диаманти, ми защото... Тераса. В предишния епизод копахме тера. Ската возя, Моника. Да, ето вижте това тук. Е плажна къща, вижте ето тук слизаме и отиваме в лодката. Да, че напиши блот. И купиш. Айде, тук бе, не там. Тук където съм аз, виждаш ли ма? Остани. Да ти пише блот, сядай. Не. Купа е. Пиши ли ти блот? Къде? Чакай. Пиши ли ти блот? И той постоянно като ми пада, той ми изчезва. Качих се. Сега е време да потегляме. Бъга ли ти? Ама ти на first person ли си? Не знам. Как си? Ето вижте ме. И затова ни решихме да направим с Босмен, аз и GamerProds, да я направим така, да може да се разкарваме и с морето и да е по-красива къщата. Виж къщата, можеш да бъдеш? Ето я. Така хора, сега аз ще спра малко, за да може докато се върнем и пак ще пусна. Така хора, ето вече ни слезнахме от лодката и сега ще идем в една пещера. Където намерихме тези диаманти, Босмен намери 3, аз намерих. Босмен засадил дървото, чакай. Тук е една злата пах. Ма не ще се пак долу, нали? Не. Едва са... Ето, само не ме би. Ето вижте пещерата. Летник. Умрях. Се взема ли работи? Да. Чакай, само трябва да падна във вода. Хора, умрях. Как бе? Не! Въй! Нещата ни... Не, как почина бе? Мече. Трябва да целя водата. Так бе! Ще лезна бързо. Да изчезна. И трябва ще я скачам, що скочи не? Пах, че да. Хора, ето вече... Вземи смеча. Аз имах още неща. Аз нямам. Аз ще им къде си. Аз имах още неща. Една кирка имаше, нали? Имах и кирка, енчантната. Да, май, това беше ефенси ли? Или на бъйки. Ето ти. Друго имах ли? Имах и други неща, качели.
Сега как се качиме? Ей, вече съм пак в къщия. Хора, сега да разкачваме догоре. Сега. Нямам кофа вода. В другия епизод вече участваме с Босмен. Още едно. Това тук след мен се качва. Сега се качваме нагоре. Аз правя по-скоро. Само добре това е. Пак ли падна си? Не. Тук има някакво неексплорирано място. Чакай, стой там. Идвам, чакай. Качваш ли? Еми, Така, стой, идвам пак. се- Идваш да смени. Ще си направим път сега направо. така, ето хора, вече изкачихме от пещерата. И ще убиваме зомбита. Нека да ги включа. Бати и каската само да видя. Кажи ми каската. Така, ето вече хора ги включихме. Аз имам паж, не мога да направя лък и стрели маймун, защото видях такова там спалнен в предишния епизод от експлората. Скажи да направя лък. Ама имам само... Окей. Чакай, ще направя много лъкове. Чакай, няма много. Пъчки. Два лъка. Ето крипъри. Само пъчки. Зомбита. Всичко има. Всичко ли има? Само майде да убият. Иван, къде си? Уби ли го? Уби всичко, бе. Виден се съмняете в мене. И там идват още. Свеч. Ау! Вей, къде там? Има ли? Maybe. Ай, аз съм 4 лева, ай се върнем. Още малко и 5 ще имам. Много малко трябва. Много малко. Почти половин свеч. Остане крипа 13 минути, ако не ги скажеш. Не знам колко пак повече. Съвсем друго. Ама аз не видим. Това ще го запуша обаче, че тази дупка е забранена. В печката имам айрон, който се пече. Оле. Какво? Не. Трябва да се направя броня. Пък ми трябва такова. Тук един мачур скелет.
искаш вече приключва да клипа, като колко стане, не знам. Взимала си му от това, от Айрана. Да ме взима. Сега не знае повече. И не ми са ми трябват панталони, за да... Там панталони. Аз имам Айран, но той ще ми е за... Моля те, дай ми. Моля те, геймър просто, дай ми. Да, ще дам. За едни панталони. Даже чакай да ги взема да мога да си направя. Имам 6. Айде 7. Аз ще чакам на панталоните. И че си вече в такова съм босмени. Чакай сега. Панталоните, protection на breaking, protection на бъса. Не, само protection може на каска. Ето че. Ги. Protection силни са. Ето че. Панталони също. Ето водите. Диги. Остана ли то? Ама все пак, ма защо не ми са пълни? Кой не са били? Не са ми пълни броните. Тук. Чакай, не мога, не са по. Не са, виж. Остана ли то? Така, хора, аз вече ще спирам клипа и ще пускам и други. Това беше в днешният епизод. Аз бях с Gamer Pro, но в другия епизод ще съм и с Bossman. Това беше от мен. Довиждане!